И спомни си Бог за Ноя и за всички живи същества, които бяха с него в ковчега. И Бог напрати вятър над земята, и водите започнаха да се оттеглят. Дъждът престана, и земята постепенно изсъхна. Ковчегът се спря върху Араратските планини. След време се показаха върховете на планините. Ной пусна гълъба, и когато той се върна с пресен маслинов лист, Ной разбра, че водата е спаднала. Когато земята изсъхна, рече Бог на Ноя: излез от ковчега, ти и жена ти, и синовете ти, и жените на синовете ти с тебе. Изведи със себе си всички животни, които са с тебе. Нека се плодят и множат по земята. И Ной излезе, той и жена му, и синовете му, и жените на синовете му. Ной съгради жертвеник Господу. И Господ помири се благоуханието и рече в сърцето си: няма вече да проклинам земята заради човека и няма вече да поразявам всичко живо, както направих. Докле трае земята, сеитба и жетва, студ и пек, лято и зима, ден и нощ няма да престанат. И благослови Бог Ноя и синовете му и им рече: плодете се и множете се и пълнете земята. Всичко, що се движи и живее, ще ви бъде за храна. Само плът с кръвта й не яще, защото човек е създаден по образ Божий. А вие се плодете и множете се. И рече Бог на Ноя и на синовете му: ето аз сключвам моя завет с вас и с потомството ви подир вас, и с всяка жива душа, която е с вас. Няма вече да бъде изтребена всяка плът от потопни води. И не ще вече да има потоп, който да опустоши земята. И рече Бог: моята дъга поставям в облака, за да бъде знак на завета между мене и земята.